Молитва. Днес коленича пред Твоя олтар и горещо се моля да свалиш товара ми. Животът е чудният дар, с който даряваш чедата си. О, Всевишни, днес заставам пред Теб и полагам чело в краката Ти, отворила ръце към небето и с поглед блед се моля за спасението на душата си. Дай ми живот, дай ми надежда, дай ми здраве, дай ми и сила. Покажи ми пътя, който отвежда, където ще намеря закрила. Аз не проклинам съдбата си, защото знам, че така ме пречистваш. Страдайки, изкупвам греховете си, така търпението и вярата ми Ти изпитваш. Пред Теб смирено аз свеждам глава и поверявам в ръце Твои живота Ти. Велика е Твоята слава, ще Те нося завинаги в сърцето си.